bam, ping pong, ping pong. Bang, ping pong, ping pong. Подготвям проекта ми за новата песен. Яростно и бясно направо, ще ги скъсам, ще ги убия, ще ги пръсна. Слави Трифонов и Криско ми писаха, че искат да писат песен с мен. Ама подготвям един проект и със Еминем. Преслава и тя ми звъни, моля, тай бързо идвай в бар Русоло да пим по едно кафе, че нямам време, се обяснявам. Да, по-бързо, по-бързо. Ай, че нямам време. Е, амани, жените, да не станеш по-известен, се качват на главата и... Лънка, да е една малка водка с касис. Ама не, дай голяма водка с касис. Лънка, не ми давай касис, дай една бутилка водка. Бутилка дай. О, той не ли е милен? Емилев, какво ти има? Здрасти, дълъг, да, тук... Не бе, кажи, какво ти има? Що ти много ли си красив, бе, а? Какво искаш? Да, тук. Ай, разкари се! Добре, бе, кажи какво ти има, виж са. Да ти разкажа. Вчера се прибирам от работа, дълъг. Да? Ама каталясал съм, 12 часа смяна. И на бордура през къщи една жабка. И аз така навиждам се, поглава ме и тя квак. Жабка, бе. Сложих си ръчичката и тя туп. Дланта ми, доверчиво. И аз нали съм любител на животните? Животно такова. И викам да я пребера вкъщи, някой да ни е настъпи, да я уби. Е, браво. Обаче уморен след работа съм заспал. И като съм заспал, на сутринта се събуждам, дълъг до мен е една 20 годишна, с големи и спъната. Вярваш ли? Вярвам ти, как да не ти вярвам? И ти ми вярваш? Ама, жена ми не ми повярва.